Не се усекна. Така. Виждам, че държиш палка за каквото е тя. Значи, цяла година две от протестите нас набиеха на улицата, пратени от политиците жандармеристи. Имаме много филми с кръв по лицата и мутри набиха и така нататък. Сега сме решили да си го върнем, да си покажем нашата омраза към всички, които на управляват вече 25 години. Единственият ни начин това е просто на протест. Защо и точно сега решихте да го направите? Новата година смятаме вече да си решим всички проблеми на хората. Това свързано ли е с местните избори през сегащите? От вас чувам. Не знае даже какви избори ще има. Просто те толкова време разделиха нашите семейства, знаете, пратиха на изчужбина. Ние искаме с нашата, да покажем нашата неприязан към тях. Ако тях не им е съвестно, нека да продължават да се бият в гърдите и да казват, че те са нашите хора, които, нали, ще ни оправят. Затова искаме да им покажем, че ние не ги искаме. Никой не сме спестили. Нито един. Значи, огледайте ги, няма един, който да... Има още нови звезди, които се появяват, които също ще бъдат всеки месец слагани на алеята на срама. Добре, първата във Варна. Февруарските протести не дадаха ли желани резултат, че отново да се налага да има такива действия? Абсурд. Нищо не се промени ефективно. Продължават да си командат по тяхния си начин, въобще не ги интересува за хората. Защо ли се промени обаче? Ами защото видяха, че сме много меки. Трябваше по-твърдо да процедираме с тях. И затова видяха, добре, че ще мина. Кажем, че лапат много пари от евреите, зато и корупционистите, които грабят България.